какво се случи във Варна през изминалата седмица. Вие гледате обзорното предаване на телевизия Черно море, седмицата през обектива. Осем изявени студенти получиха годишни поименни награди от Община Варна в навечерието на студентския празник 8 декември. Те бяха отличени в разделите педагогически, хуманитарни, социални, стопански, правни и технически науки, здравеопазване и спорт, изкуство, сигурност и отбрана. Всички те са постигнали отлични резултати на национални и световни форуми. Второкурсникът по психология Александър Иванов мечтае да стане педагог. Именно чрез психологията искам да постигна младите личности да се развиват тук в България, да помагам на децата да останат тук и да се развиват и нашият град да продължава да носи не веднъж европейска младежка столица. Кристина Христова е наградена в сферата на изкуствата. Тя е студентка по хореография в трети курс. Кристина е певица, хореографията е само добавка към по-доброто й представяне на сцената. За втора година печеля поименните награди на Община Варна и се чувствам безкрайно щастлива, че моите усилия са възнаградени и аз продължавам да се развивам и да успявам в България. Георги Стоянов е студент 6-ти курс в специалност медицина. Той печели наградата с участието си в научни конгреси и своите научни разработки. Желанието му да се занимава с наука е от 3-ти курс, а от малък иска да се занимава с медицина. Признателността, която чувствам си от колеги, от приятели, а вече и от администрацията на град Варна е много по-голяма за труда, което съм положил аз. Къде виждат бъдещата си реализация отличените студенти? Ами, надявам се тук в град Варна, в университетската болница, но съдбата ще реши скоро време. За сега тук е бъдещето ми и продължавам да вярвам, че тук ще остана и ще успея. Предено тук ми е бъдещето, искам да стана учител, значи искам да работя за бъдещето на България. Всички отличени бяха поздравени от кмета на Варна Иван Портних. Благодарим ви, благодарим се с вас, защото с вашите постижения утвърждавате и имиджа на университетите ни и Варна като престижен академичен център. Абсолютно съм убеден, че благодарение на вас, красивите умове на Варна, сме носители на титлата Европейска младежка столица 2017 и вярвам, че заедно ще успеем достойно да я защитим. Отличия получиха и студентите, които участваха в традиционния конкурс за най-добра дипломна работа 2016 година в Териториалната организация на научно-техническите съюзи. Община Варна и Варненската туристическа камара за шести път организираха благотворителен кулинарен фестивал с състезателен характер. Тази година той се проведе в реновирания юнашки салон. Мястото, където през 1929 година е било първото лозаро-винарско изложение във Варна. Мотото на кулинарния фестивал беше да споделим Николден. В надпреварата за най-вкусно и изискано блюдо се включиха над 25 представители на ресторантьорския и хотелиерския бизнес, възпитаници на колежите и професионалните гимназии по туризъм от града и региона. Експонатите, които ви виждате, са в три категории. Те са предястие, основно и десерт. Дадено е голям простор още на кулинарната фантазия и кулинарното умение. Кулинарните умения на участниците оцени жури с председател шеф Иван Манчев и членове Петър Йоргов, председател на Българската асоциация за кулинарна култура и Веселин Шарков, кулинарен експерт. Каквито и да са критериите, първо човек оценява по вкус, след това по визия, но за мен най-важното е вкуса. Така че критериите са, дори 20 критерии да напишем, важно ястото да е вкусно. А любимата рецепта на шеф Манчев за Николден е? Една от любимите ми рецепта е филе от чаран върху доматена сауса с домати, босилек, маслини, малко чесън, сотиран, т.е. домати конкасе, става прекрасно. Това ми е любимото. За колко време? Често. За колко време става? Става за около 25-30 минути. Освен в трите категории – предястие, основно ястие и десерт, беше дадена още награда от Община Варна за цялостно представяне и за най-атрактивен щанд от Варненската туристическа камара. Представителите на медиите също излъчиха свой фаворит.
Събраните средства от продажби на изложените кулинарни творби са за Дома за стари хора Гергана. На 6 декември в сградата на Икономическият университет във Варна бяха връчени отличия на 80 студенти, които получиха грамоти и парична награда за постиженията си в учебната, научната, спортната и културната дейност. Церемонията по награждаването започна с тържествено слово на ректора на Висшето учебно заведение. Благодарим ви от името на ръководството на университета, от мое име като ректор, за усилията, които полагате. И постиженията, които имате, те са ваши в резултат на всичко това, което сте правили, но искам да знаете, че те са и на Икономическия университет Варна. Студентите също споделиха емоциите си от получените награди. Темата на моята дипломна работа беше стратегия за развитие и алтернативи за реализация на общинския план за развитие. Каква емоция ти донесе през годините обучението ти в Икономическия университет? Винаги съм имала страхотно преживяване в Икономическия университет Варна. Емоциите, които съм преживяла, са неповторими. Трудно ли е да бъдеш отличник? Ами аз смятам, че е трудно един човек, ако има желание, ако има мотивация. И всъщност смятам, че ако тези 4-5 години, които студентите учат, ние бъдем активни, след това по-лесно може да се реализираме на пазара на труда. Явих се на олимпиада по математика и съответно успях да стигна в топ-3, съответно на трето място се представих. Наградени бяха и студентите за спортните им постижения. Състезавам се в Икономическия университет Варна в баскетболния отбор. През този сезон имаме 8 победи от първите 8 мача. Какви качества трябва да притежава един спортист, за да бъде волейболист конкретно? Най-вече трябва да е много отдаден на това, което прави. Без отдаденост може да имаш най-добрите физически качества, може да си най-високия, но не може да постигнеш нищо. Плуване, щафета, 5-50 метра крол, 2 момичета, 3 момчета. На трето място се класирахме. През последните години награждаването на талантливи студенти се превръща в традиция в Икономическият университет и е повод за гордост на академичното ръководство на Висшето учебно заведение и неговите студенти. На 6 декември Православната църква почита Свети Николай Чудотворец Мириклийски. На този ден Варненският храм Свети Николай чества своя празник. Той е емблема за града. Построен е през 1865 година. От началото на 20 век го наричат Морския храм. Варненският и Великопреславски митрополит Йоан отслужи божествена света литургия. За празника бесарабски българи дариха на Морския храм икона и част от мощите на Свети Лука Симферополски. Те бяха донесени от журналиста Виталий Атанасов. Има две основни причини. Аз съм един от тези българи, които много желаят да подчертаят връзката с българите в България, да подчертаят тази връзка, която е имало с руския народ, с украинците, защото християнството, православието дохожда от България и големи връзки сега имаме и с руската църква. И аз мислех, че исках да внесем своя лепта с мои близки съмишленици в това, че тази духовната връзка да ни се прекрати. Иконата е изписана в Одеса, а частицата от мощите е дарена от храма в град Суми. След литургията по традиция празникът продължи с съвместен ритуал на Варненската и Великопреславска митрополия и военноморските сили. Беше отслужен молебен за здравето и силата на военните моряци. След ритуала пред храма бяха раздадени 600 порции рибен курбан от полевата кухня на военноморските сили. Той беше приготвен от 28 кг хек и скумрия. Духовият оркестър на военноморските сили поведе празничното шествие от храма към военноморския клуб за тържествено откриване на обновената му сграда. В Духовно-просветния център Свети Архангел Михаил беше преподписано споразумението за сътрудничество между община Варна и Варненската и Великопреславска митрополия. Меморандумът е подписан за първи път преди 5 години. Ние наследихме тези отношения. Мисля, че в почти 3 годишното е пребиваване тук. Мога само да благодаря на Бога, че ни събрах. Винаги съм желаял такава скромното си служение. Бог да помага на всички онези човеци, които се надяват на нашите скромни молитви, на молитвите на духовенството,
на Варненския комунистическа партия. Те вярвам, че това споразумение като рамка ще бъде една малка част от, дай Боже, ползотворната съвместна дейност. Още веднъж с искрена благодарност за всичко. Страните се споразумяха да си сътрудничат в сферата на духовната просвета, образованието и младежките дейности, за културни и спортни дейности при разработване на проекти и програми за подобряването на качеството на живот на хора от уязвимите групи на обществото, за подкрепа на деца и младежи в риск, за строителство и ремонт на храмове. Споразумението е със срок на действие 5 години. Общински колективен трудов договор за работещите в сферата на социалните дейности подписаха днес кметът на Варна Иван Портних, Васил Василев, председател на Синдикалния регионален съюз на КТ Подкрепа и Веселин Рашев, председател на Съюза на българските учители в града. Това е поредна стъпка за потвърждаване на традиционно доброто сътрудничество на Община Варна и синдикатите, заяви кметът. Считам, че това е и доказателство за усилията, които общината полага и за развитието на социалните дейности и всъщност доказателство, че те са приоритет. Около 60 са те в, към днешна дата, така че вярвам, че това ще доведе до по-добро качество, до по-добра мотивация. Новият договор гарантира по-добра мотивация и възможност за професионално развитие на 377 служители, ангажирани в социалната сфера. В този договор вече можем да кажем, че няма работещ в системата на социалното подпомагане на минимална работна заплата. Това е едно огромно постижение за нас. Там имаме договорени условия за новата 2017 5% увеличение на работните заплати. Договорът гарантира още по една минимална работна заплата за празника на социалния работник през март и за Коледа. Размерът на допълнителното възнаграждение за прослужено време е 1,5%. Осигурени са средства и за надграждаща квалификация на специалистите в системата. Искам да изкажа моята благодарност на господин Портних за това, че се умяхме да подпишем един изключително добър колективен трудов договор. Да благодаря за социалното партньорство с Община Варна, за социалния диалог и най-вече на неговия екип. Новият колективен трудов договор е с 2-годишен период на действие. След подписването му се проведе работна среща на тема «Предизвикателства и перспективи при реализиране на социалната политика на Община Варна». Съдът в Испания глоби българските моряци от кораба Свети Николай, хванат преди 4 години с 3 тона кокаин на борда с рекордните 1 милиард и 150 милиона евро. Проблемът обаче не е в санкцията, която не е съотносима към екипажа или корабособственика, а в тежката съдба на моряците след това. Този коментар направиха в студиото на Утро в нашия град Христо Раев, адвокат по морско право, и Свилен Крайчев, секретар на Българската морска камара. Не глобата е тревожна, това, което се случи с тях, с огромната, с много дългия престой в затвора и това, че тези хора на практика загубиха и работата си, и кариерата си, много от тях и семейството си. Българската морска камара започна безплатни правни консултации на моряци, за да съществува алтернатива по оказване на адекватна помощ в подобни ситуации. Мога да кажа, че има интерес. За съжаление, този интерес е пак от подобни случаи, които господин Рай преди малко каза. Моряци, незаплатени заплати от страна на корабособственици и така нататък. Сега, моите така лични наблюдения са, че тези, така да се каже, първи случаи са, как да кажа, по-скоро, когато са свършили всички други алтернативни начини и вече идват в центъра. Ратифицирането на Международната конвенция за арест на кораби е един от основните проблеми в бранша, коментираха Крайчев и Раев. По-големият въпрос е, кога страната ни ще реализира национална морска стратегия, категорични бяха експертите. Специализираните микробуси за хора с увреждания вече няма да пътуват извън Варна. Актьорите от театрална формация Феникс често ги ползваха досега за участията си във фестивали в страната.
ние няма как да пътуваме в други градове, ако не ни отпускат тези микробуси. А и не само ние, както и вие и зрителите, ви знаят, че има организация, която се занимава със спорт. Те също много пътуват, също носят награди на Варна. И ние лично сме опитвали да пътуваме с БДЖ, но организацията там е много трудна. Никой не обещава, че ако има прехвърляне, ще ни осигурят адаптиран влак. Защо микробусите няма да пътуват извън града? Те не са спрени в рамките на националното законодателство. Трябва да се направят някакви промени за превоз на хора с увреждане извън рамките на общината. Защото в национален план, в националното законодателство е вписано, че превозите с общински средства се осъществяват в рамките на града. Така че ние не сме направили някакво нарушение, напротив, изправяме една практика. Разбира се, ще търсим възможност. В петък предстои среща с мене, с хората с увреждания и двете организации, с градски транспорт ръководителите, за да потърсим възможност за решаване на този въпрос. Преимуществено със специализирания транспорт се извозват децата за училище, каза още Коста Базитов. От 6 декември по идея на община Варна на входа на Морската градина, абсолютно безплатно варненци и гости на града могат да се пързалят по специално поставена ледена пързалка. Специализиран персонал осигурява обслужването и озвучаването, както и оказването на първа помощ. Основно са малки, има и големи желаещи. Работното време е от 10.30 до 7.30, с почивка от 2 до 3. Регламентът за ползване на атракциона е указан на информационни табели. Няма ограничения в броя на сесиите за пързалене. Кънките се получават срещу предоставяне на депозит от 5 лева, който се възстановява след връщането им. Полицейски патрули контролират спазването на обществения ред. Предвидено е и оказване на първа помощ при необходимост. Интересът към пързалката е голям и на ден уменията си върху леда изпробват между 30 и 40 души. Пързалката ще краси входа на Морската градина до 15 януари. Около 300 деца годишно минават през Центъра за ранна интервенция и рехабилитация в Дома за медико-социални грижи за деца във Варна. Предоставя на децата диагностика и ранна интервенция на високорисковите деца, като към тях се отнася деца родени преди 33-та гестационна седмица с ниско тегло 1500 грама, деца след мозъчен кръвоизлив, както провеждаме медицинска рехабилитация, комплексна при деца с заболяване на нервна система. Това са детска церебрална парализа, родово травматична увреда на раменния сплет, спина бифида, ортопедични заболявания, различни генетични и вродени заболявания, както при деца с психично отклонение и логопедични проблеми. И също работим с деца, които са с нарушено зрение. Около 25 специалисти в центъра работят с деца от 0 до 18 години от цялата страна. Алекс е на 2 години и 2 месеца. Момченцето е от Бургас, има синдром на Даун и епилепсия. Алекс приключи четвъртия си 10-дневен рехабилитационен курс. Детето има огромни резултати. Когато дойдохме, той не може да прави крачки. Още след първите 10 дена направи първите си 2 крачки. Сега правим около 20 крачки. Голяма промяна има в психомоториката. Психически, когато дойдохме, той беше затворен в себе си. И още след първата процедура видях просто промяната при него двигателно. Почна да изпълнява някои от нещата и си казах, че ще идвам отново тук, защото искам детето ми да се развива както другите деца. В момента ходим на масова ясла и за него това също е... В смисъл, той трябва да е контактен, трябва да може да контактува с другите деца. Мога да кажа, че тук специалистите не дадат един старт, за да може да наприемат по-добре в яслата. Консултациите, прегледите и терапиите в центъра са безплатни. Те се поемат от Министерството на здравеопазването. Безплатен е и престоят на децата от други градове. Как става приемът? Постъпва с направление от различни болнични заведения, могат да постъпят с направление от различни специалисти, невролог, ортопед, с направление от личен лекар или с направление от отдела за закрила на детето. Безплатни консултации, ако имат някакви притеснения, родителите може да направят и без направление. Терапията в центъра е комплексна. Важно е да се знае, че навременно поставената диагноза и ранната рехабилитация може да предотвратят трайни увреждания.
Всичко това се случи тук във Варна през изминалата седмица. А обективът на телевизия Черно море засне новините такива, каквито са.